Здравейте, аз съм Жомейджик, тук с нов трик с карти. Днескашният трик с карти се казва Лао. Само ще ви го представя, няма да ви го разкривам, тъй като изисква допълнителен реквизит, който нарича за закупуване от TSM Online Magic Shop. И тези хора, които са се здобили с този реквизит, могат да ми пишат на лично съобщение във Facebook, който ще бъде долу в описанието на клипа. Така ще им пратя клипче с разкритието на фокуса. И така, нека започваме. Трябва едно разбъркано с тези карти. Ето така. И ни трябва изборна една карта. В този случай избираме седмица пика. Аз ще взема тази седмица пика и ще я вкарам някъде по средата на тестето. Ще цепя няколко пъти. Ето така. И ще разбъркам, за да ви покажа, че вашата карта наистина е някъде по средата на тестето. И сега ще ви представя едно малко прозорче, което има невероятната способност да превръща една карта в друга. Какво има предвид? Има предвид това, че като взема горната карта от това тесте, ще ви покажа, че всичко през това прозорче се вижда. Ще взема тази горна карта и ще я вкарам в това прозорче. Ето така. И горната карта е шестица купа. Ще опитам зрителя, това ли е твоята карта, той ще каже не, но аз ще му кажа, че само с едно штракване, някога разтръскване, аз мога да променя шестица купа в седмица пика. Ето така. Това беше днескашният трик. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, давайте палци нагоре. Сабскрайбвайте за моят канал. Аз бях Жомейджик. Пожелавам весели празници на всички и довиждане.